Ние се опитваме да обясним на останалите европейци, че всъщност опитваме се да им обясним нещо, което те би трябвало да знаят. Защото всички те в техните страни го знаят. И това е, че историята, културата на един народ, това е европейска ценност. И България не може да се откаже от своята история, култура, от своята нация, от своята народност, именно и в територията на днешна република Северна Македония. И трябва да бъдат защитени правата на всички тези хора, които се самоопределят като българи. Това е въпрос на самоуважение най-напред към нас самите като българи. И аз съм много критичен към всички онези наши, може би наистина са така по-либералстващи политици, които гледат така отгоре-отгоре с широка ръка на тези въпроси и казват, абе какво толкова сме, дай сега тук да ги взимаме те с македонци, се оправим след това. Няма да се оправим след това. Тяхното нахалство ще нараства, ако ние сега ги допуснем да влязат и да станат членове на Европейския съюз.